Здравейте! Ако очаквате днес стандартното видео, което сте свикнали да гледате, няма да е стандартното видео. В предишното видео споменах, че започвам да снимам видеа, свързани с предизвикателства, или по-точно ще предизвиквам себе си и уменията си да дизайнвам и 3D принтирам в различни сфери. Ако не сте гледали видеото, ще оставя линк по-долу, където може да го изгледате цялото. А именно предизвикателството, което избрах за първото си, което ще направя и ще заснема тук, беше да дизайна и да принтирам тротинетка, която да е изцяло 3D принтирана, като правилата са да не използвам никакви метални части, метални сглобки, метални болтове и така нататък, а всички части на тротинетката да бъдат напълно 3D принтирани, да бъдат изцяло от пластмаса. Мога да използвам винтове, но те трябва да бъдат 3D принтирани, разбира се. Единственото нещо, което мога да използвам, беше лепило или секундно лепило, с което да залепвам самите детайли на самата тротинетка. Мисля, че като за първо предизвикателство се дигнах доста високо летвата. Дали пък ни беше грешка да избирам точно това за моето първо предизвикателство? В крайна сметка ще разберем към края на самото предизвикателство. След като принтирам абсолютно всичко от тротинетката и изгубя самата тротинетка, ще заснема тест драйвът навън на улицата, като тест драйва няма аз да го правя, защото съм малко тежичък и няма да е тест драйв, ами ще е краш тест по-точно. Затова ще помоля моята приятелка да го тества. Тя е сравнително доста по-лека и мисля, че е доста по-реалистично за това предизвикателство и за тази тротинетка да бъде тествана от някой като нея. Все пак има някаква вероятност нещо да се счупи и да се повреди, но ще се постарая да принтирам всяка една част да бъде максимално здрава, максимално издръжлива и да издържи на това натоварване, защото все пак не искам тя да пострада. Самото дизайнване и самото принтиране ще отнеме доста време, защото обемът и големината на самият проект за предизвикателството е доста голямо и ще отнеме много време. Затова мисля да го разделя на няколко видеа. Като успешно предизвикателството ще приема тогава, когато при последното видео, при тестването на самата тротинетка, всяка една част се държи, нищо не се счупи или се разглоби. Тогава можем да кажем, че самото предизвикателство е изпълнено. Преди да започнем самия дизайн на първите части от самата тротинетка, искам да кажа няколко думи и да разясня за самите материали, които ще използвам по време на това предизвикателство за принтирането и самите 3D принтери. Както казах, материалите ще бъдат изцяло на Creality, изцяло на Ender. Това ще бъдат марките, които ще използвам в този проект, като материалът е PLA, биоразградим. Температурата, която се използва за обработка на този материал при 3D принтиране е от 190 до 230 градуса. На принтерите като опция аз съм задал 200 градуса, защото имам доста опит с този материал и знам, че при 200 градуса се принтира доста добре. Проблема, когато използваме минималните градуси при този материал, а мисля, че и при други материали, е, че самият материал изстива доста бързо върху работната маса и този начин не се споява добре и самият обект става много рехав и много чуплив. А проблема, когато използвате максималната температура, тук е 230 градуса, например, самият материал започва един вид да кипи и се образуват едни михурчета в самият материал, което поврежда материала и също спояването на пластмасата не е добра и отново самият обект не става, нито качеството му е добро, нито здравината му е добра.
Принтерите, които ще използвам, разбира се, са Ender 3 Pro с апгрейди от тях, които лично аз съм си направил, но частите, които съм поставил, са специално проектирани и направени за тези принтери Ender 3. Това са китайски принтери, които са много добри за такива проекти. Ако изисквате някакво много добро качество на самия детайл, който искате да принтирате, разбира се, или бързина, разбира се, може да използвате и други принтери, но аз бих препоръчал като за първи принтер или ако решите да правите просто прототипи на някакви части, то тези принтери са доста добри. Веднъж когато настроите принтера и намерите подходящите опции и настройки за тях и използвате, разбира се, подходящи материали като тези, които аз ще използвам специално за тази марка принтери, мога да ви кажа, че качеството и здравината на обектите са перфектни и стават доста добри. Моят първи 3D принтер, който купих, исках да бъде нещо доста добро и доста качествено, затова реших да си закупя немската марка Dremel. Принтерът е много добър, много бързо принтира. За съжаление, работният плот, на който принтира, е доста по-малък, отколкото на китайските, на Ender. Материалът е доста по-скъп, защото германците са решили да направят това е тяхният материал на марката Dremel. Те са решили да направят нещо, което да накарат хората, които работят с тяхните машини, да купуват само тяхният материал. Като първата специфичност, която са направили при материалът е ето този отвор тук, който е доста по-малък от всички стандартни други. Може да видите разликата в отворите. Този може да бъде използван почти навсякъде, защото този вътрешният отвор, той е напълно стандартизиран с абсолютно всички окачвачи, където може да се сложи и да се използва за различни принтери, докато този е прекалено малък. И другото, което са направили, самият радиус на самата шпула, виждате, че е по-малък в сравнение с другите. Разликата е около 1 см в диаметър, но това пречи да поставите този материал или по-евтиния материал, не тяхния, да бъде поставен в тяхните машини. И втора защита, която те са измислили, са направили ето този чип, който е вграден в шпулата. И когато поставите самия материал вътре в машината, машината разпознава материала и си настройва автоматично настройките, което е много добро. Много ми харесва като идея, защото няма нужда да настройвате температурата и самият тип на материал, абсолютно нищо. Самия принтер си разпознава всички настройки за нагряване на самата работна маса, на екструдера или на самата дюзичка, избира се подходящи температури, които са необходими за този материал. Но не можете да използвате друг материал, освен този на Dremel. Така, аз намерих начин как да хакна системата, разбира се. Поставям, например, ако използвам POA, поставям една шпула може дори да е празна, поставям една шпула от тяхният материал в самата машина, за да може да разчете този чип. И отвън съм си направил стойка, където качам този материал, който е доста по-евтин, и го свързвам с дюзата, която е вътре, но за целта трябва да се примахне горният капак на принтера. И по този начин принтера си настройва температурата за материала и абсолютно всичко и засича, че има материал вътре, но аз го лъжа, че той е на Dremel, в същото време той е на Ender и Creality. По този начин мога да използвам доста по-евтини материали, защото този е почти 2 пъти по-скъп, отколкото
китайският, който е на Ender, който използвам за останалите принтери, а и по този начин използвам един доставчик или една компания за материал. Няма нужда да купувам най-различни и да се трупат. В никакъв случай не искам да кажа, че материала на Dremel е лош, той е доста добър като качество, но този на китайският се доближава до него, но просто в случай, когато се използва за прототип и нещо, което не е необходимо някакво високо качество или бързо принтиране, няма абсолютно никакъв смисъл да се харчат излишни пари и да се купува материал, който е два пъти по-скъп. И за това и реших да използвам този хак и да заобиколя малко немските ограничения, така да ги кажа. В този проект няма да използвам немският принтер, ще използвам само китайските, поради причината, че самото работно място, където се принтира обекта на немския принтер Dremel е доста по-малко, а тук имаме доста обемисти части и на мен трябва голям работен плод, в който да принтирам тези части. Нещо друго, което искам да спомена също, не съм го споделял до сега, но аз се намирам в Германия и живея в Германия от близо 10 години, или малко по-малко, но там някъде. И тези материали, които поръчвам, ги поръчвам от Amazon или директно от AliExpress, китайският сайт. И разликата е, разбира се, в цената и в бързината на доставка. От Amazon идват доста бързо, идват за ден-два. Разликата в цената, разбира се, е някъде от порядъка на 10 на евро, което не е малко, и затова понякога, когато нямам голям натиск от към проект или нещо такова, си ги поръчвам от Китай в някакви по-големи количества, разбира се, за да се заслужава. Защо го казвам това? Казвам го поради причината относно цената им. За мен лично тази цена, която идва от Amazon или от Китай, ме устройва и мисля, че е доста ефтина. За съжаление не знам как вървят цените в България. Ако някой се интересува какви са точно цените тук и какви са цените в България, не мога да направя някакво сравнение. Единствено нещо, което мога да направя, е да влезна в EMAG, където мога да проверя цените на доставчиците там и да ви споделя каква е цената тук. Цените на тези материали спокойно мога да споделя какви са. Така, на Ender и на Creality китайският материал, бъде поръчан от Amazon, е от порядъка на 21 евро до някъде до 26 евро, най-скъпия материал, който можете да си купите от Amazon. Това не е само за PLA, полиетилена, IBS и другите материали също са горе-долу в този диапазон на тази марка. На Ender е много трудно да си ги купите от Amazon. Те могат да бъдат купени само от официалния сайт на Dremel и цената започва от 35 евро до към 48 евро на шпула. Точно поради тази причина виждате разликата в цените и защо съм предпочел да използвам по-евтиния, при положение, че качеството на принтиране почти е недоловим. Цените в България нямам представа как са, мога да ги проверя, но мисля, че всеки един от вас може да влезне в интернет и да провери какви са цените и да си направи сметка в каква е разликата да си ги закупите в Германия или да си ги закупите в България. А цените от AliExpress, което е напълно китайски сайт и директно идват от Китай, тези материали могат да се намерят и още по-евтино, като цените им започват от 16 евро до към 20 евро макс. Така, това са стандартните цени, но доста често в AliExpress и Amazon пускат доста добри промоции и могат да се купат примерно две за цената на едно и така нататък. Ако човек дебне тези промоции, може да си купи доста ефтини материали за 3D принт.
Цените на 3D принтерите, които използвам аз, или това са Ender 3 Pro, като чисто нов си го закупих 120 евро от Amazon, като от AliExpress цената е доста по-евтина, но състоянието, в което идват принтерите, не е доста добро, затова предпочитах да си ги поръчам, или поне първият Ender, който си купих, си го поръчах от Amazon, който дойде от тук, от Германия директно, от склад. А другите два принтера на Ender си ги поръчах от eBay, втора употреба, като цената на единия принтер беше 65 евро, а другият беше около 80 евро. Втора употреба, използвани, разглобени, трябваше да си изгуба самичък, но след като ги изгубих, те бяха напълно функциониращи. Можеха така да се използват и да се принтират, това искам да го кажа. Но в интернет може да намерите доста, поне в интернет тук, или в Amazon, или в китайските сайтове AliExpress, може да се намерят доста добри апгрейди за самите принтери, които подобряват качеството и здравината на самият 3D принт. Затова реших да закупя тези апгрейди и да ги подобря малко. За повече информация какви точно апгрейди имат самите принтери, няма да навлизам в подробности, но ако някой иска да научи повече за тях, напишете долу в коментарите. Ако има повече желаящи, бих направил отделно видео за това, като информация за самите 3D принтери, какви точно апгрейди съм направил аз лично, къде съм ги закупил, цените им и всичко като подробности относно това. Мисля, че това беше достатъчно като информация за материалите и 3D принтерите, които ще използвам за това предизвикателство. Така че нека се захващаме за работа и да видим как стана дизайнът. Започнах очертането на самите гуми, след това на самата платформа, която горе-долу по стъпка, по една нормална човешка стъпка, ще че е 3 пъти по 150 мм. И двете големини на гумите, което е стандартно около 100 мм, и се получи тази форма. И вече около тези стандартни размери започнах да изграждам самата тротинетка, как ще изглежда, като реших първата част да бъде оформянето на двете гуми, предната и задната, и предната и задната ос също така. Като първите части, които реших да използвам в първото видео, да бъдат предната гума, вилката и самата ос, която придържа гумата към вилката и разбира се върти около тази ос. Ако все още не сте се абонирали за канала, направете го сега, за да не изпускате и останалите части от този проект или този чалендж, за да видите и крайният резултат, разбира се, от тестването на самата тротинетка. А ако ви е харесало това видео, може да оставите един палец нагоре.
А ето и вече детайлите, как ще бъдат нарязани, как ще бъдат принтирани програмата за свайзване. А ето и как бяха принтирани самите части. След принтирането идва ред на почистването на самите части. Ето го него. Самите части бяха принтирани в най-добрия си вид, но както казах и в началото, в този проект по-важното е да бъдат здрави, не толкова да изглеждат добре. Като здравина изглеждаха доста стабилни, от което бях доста доволен. Не забравяйте, ако ви е харесало това видео, да ме подкрепите с един палец нагоре. Премахването на самите съпортове беше доста лесно, не се наложи да използвам кой знае какви инструменти, за което самите части пасваха доста добре, което беше и главната ни цел. След като приключи принтирането и почистих самите части, сглобих ги, абсолютно всичко пасна от първият път, дори не се наложи да използвам лепило, всичко се напасна доста добре и самото колело и вилка, абсолютно всичко си беше перфектно и като крайен резултат имаме ето това. Това са частите, които реших да принтирам в тази първа част от предизвикателството, като в нея имаме 4 части, от които са 3 основни. Първата и най-важна за мен, това е тази част, черната, която това е самата вилка, която ще придържа колелото. Това е предното колело от тротинетката. След това имаме колелото, което принтирахме в сиво. Имаме главната ос, която също е принтирана в сиво, която стана доста здрава и стабилна. Имаме две шайби, които са между колелото и вилката, които да обират самите вибрации и самото триене между вилката и колелото. И имаме една тапа тип клин, която спира самия щит да излезне. Мислих да го направя като винт, но ми се стори ненужно. В крайен случай бях решил да го залепа, ако изпадаше или не стана достатъчно плътно, но той доста добре се заклини и тапата държи самата ос доста добре. Самото колело се върти перфектно, доста е здраво, доста е стабилно, няма много голям луфт. Тази част тук, както и на чертежа видяхте, тя ще влиза в рамката на самата тротинетка, а тук горе трябваше да го направя квадратно, защото тук ще има наставка за кормилото, което ще е доста по-дълго и ще се напасва в този квадрат тук.
и нагоре. Ще е със същия диаметър като този. Но това ще бъде в следващото видео, разбира се. Тези части станаха доста стабилни, доста здрави, харесва ми. Мисля, че мога да им се доверя. А вие как мислите? Надявам се, че и моят приятел ще ми се довери, че съм ги направил здрави. Но като за първа част от предизвикателство съм доволен от резултата, но ни предстои доста работа още по другите части и по-сложната част, която ще е самото тяло на тротинетката, което трябва да започна да правя и трябва да измисля някакъв начин да го принтирам, така че да не е плътно, в същото време да е доста издръжливо и здраво, защото това ще е най-дългата част от тротинетката и ще изпитва доста натиск, там ще се стъпва и там мисля, че ще изпитам доста големи затруднения при проектирането и при принтирането. И друго затруднение, което мога да имам, е самата дължина, защото самата дължина трябва да е някъде около половин метър или малко по-малко от половин метър. А максималната дължина, която мога да принтирам на принтера, това е 180 мм, което е горе-долу 1/3 от цялата дължина на платформата, върху която ще се стъпва, което означава, че тези три части от платформата трябва да бъдат направени да се сглобяват, а при всяка една сглобка имаме отслабване на самата конструкция и има голяма вероятност там да се счупи самата пластмаса. Там със сигурност ще използвам лепила, не лепила, лепило, защото ми е позволено да използвам само един вид лепило и това е секундно лепило, но все пак ще го използвам там. Но това ще видим в следващото видео. Благодаря ви, че гледахте това видео и ще се видим в следващата част на предизвикателството.